Уау, впечатляващо! Невероятно! Сигурно вече сте видели тези клипове от китайската новогодишна гала. Социалните мрежи са залети от твърдения, че китайските роботи са достигнали нивото на хората. Виждаме ги да изпълняват сложни кунг-фу съчетания и впечатляващи салта. Ако гледате тези специално подбрани кадри, бихте останали с впечатлението, че Китай далече е изпреварил световното развитие на роботиката. Истината зад кулисите обаче е доста по-различна. Реално тези роботи не действат самостоятелно. Те са усъвършенствани марионетки. Кадри от подготовката разкриват оператори, които управляват машините с контролери или сензорни костюми. Роботът просто повтаря движенията на човек в реално време. Това, което на екрана изглежда като свръхинтелигентен и изкуствен интелект, всъщност е прецизно координирано дистанционно управление. Тези роботи не са автономни, а са като усъвършенствани големи играчки с предварително програмирани движения. Танцуващ робот е най-големият хит, който посреща посетителите в китайската къща. Освен с хип-хоп танците си, хуманидът впечатлява със специфични спортни умения и най-вече с владеенето на тай-чи. Той ще бъде основна атракция за спортистите и туристите до последния ден на игрите. Ето ги същите тези роботи в реално време, а не на монтиран запис с специални ефекти. Ако кадрите ви вдъхновяват да инвестирате няколко десетки хиляди евро в подобна машина, ето какво може да очаквате от новия си технологичен помощник. Да ви отваря вратата, да ви носи вода, да бута детска количка или дори да ви сготви вкусен обяд. Шегата на страна, докато в социалните мрежи ботове усилено разпространяват шоу с роботи, китайски агенти правят всичко възможно, за да саботират представленията на базираната в Ню Йорк компания за музика и танци Shenyun Performing Arts. На 24 февруари 2026 година австралийският министър-председател Антони Албанезе беше принуден да се евакуира по спешност от резиденцията си в Канбера, след като получи бомбена заплаха на китайски език. Тя включваше искания за отмяна на представленията на групата за сценични изкуства Shenyun, която е основна мишена на Китайската комунистическа партия. Компанията е изправена пред многократни фалшиви бомбени и смъртни заплахи. Това е така, защото тя възражда традиционната китайска култура под мотото «Китай преди комунизма». За Пекин, Shenyun не е просто организация за изкуство, а заплаха за властта, тъй като трупата е основана от практикуващи Фалун Гонг, хора избягали от брутално преследване след 1999 година, включващо престъпления като изтезания и насилствено отнемане на органи. В имейл, изпратен на 22 февруари, пише: големи количества интраглицеринови експлозиви са поставени около резиденцията на австралийският министър-председател. Ако настоявате да продължите с представлението, резиденцията ще бъде взривена и превърната в отломки, а кръвта ще се лее като река. Федералната полиция претърси обекта и потвърди, че става дума за фалшива тревога, но евакуира министър-председателя като предпазна мярка. Представленията на Shenyun в Австралия не са повлияни ни най-малко и продължават по план като част от световното турне. Но за съжаление, групата е свикнала с тези заплахи. Дори гумите на автобусите за турнето им са били нарязани, при това по такъв начин, че гумата да не спадне веднага, а да се пръсне при висока скорост на магистралата. Днес Shenyun е нараснал до 8 трупи, изнасящи представления пред милиони зрители в над 200 града по света, стремейки се да възроди традиционната китайска култура. Култура, която е била потискана и преследвана откакто китайският комунистически режим взема властта през 1949 година. Наскоро
компанията приключи множество представления в Швейцария, включително в Лозана, където настоящи и бивши членове на Федералния съвет на Швейцария заявиха, че спектакълът е разкрил страна на Китай, която никога преди не са виждали. Най-големият театър в страната беше препълнен до крайен предел, а представители на швейцарските политически кръгове споделиха, че са преоткрили истинското лице на Китай. Докато ККП се опитва да изнася репресивните си мерки в международен план, за да контролира културата и човешките права, Шен Юн поддържа широка подкрепа както от публиката, така и от любителите на изкуството.